Иване! Коле! Най-после дойде тоя ден да пиме ракия. Айде. Мастика, да обърках са мастика. Ай. Най-после. Кой пак озвъни му? Пак ли го търся тоя бе? Всеки ден го търся. Да, ще идвам. Да. Този пак се да има работа. Да, ще идвам. Не може да изпием една ракия на спокойствие. Ай. Колко за Иване? Нищо, спил си ракия, айде. За мен си практика ще изметай са.